За мен е истинско щастие, че един проект, замислен преди доста време, най-накрая стигна до своята реализация. Един от последните ни мащабни проекти – Jazz Cats Symphony Project. Квартета навлезе в петата си година, откакто е създаден. С всеки следващ албум музиката започва да става по-концертна, по-фестивална. Някои от вас са слушали нещо от Jazz Cats, било на живо, може би тези, които имат един от двата или двата албума, биха били любопитни какво по-различно да очакват, когато са на този концерт. Квартет с цял пълен симфоничен оркестър. Всичко това в момента е много по-мащабно, подплатено е с оркестъра, с всичките му цветове, линии, мелодии, тембри. Много по-мащабно е като звукова картина. Аранжирам музиката така, че да придоби един много нов, много мащабен, много интересен вид. Силно се надявам, че и този вариант на Jazz Cats ще ви хареса.